ще видите едно интересно изпълнение на Мария Чунчукова, кандидат с първи дан, първо кьо, самозащита срещу захвати. Сърце.
изпълня стари форми на Яй Джуцу от школата Сатори Рю. Яй? В Япония съществуват над 400 стила различни по Яй. Те имат доста богата история, са възникнали около 16 века. Благодаря. Thank you.
ще видите едно направление, наречено в Окинава Хопудо. Това е използването на селско-стопанските сечива, като инструменти на смъртта. В миналото селените се защитавали от въоръжени самураи в Окинава с подобен вид инструменти. Този вид инструмент е дръжката на воденично колело за мерене на улит и се нарича томп.
учител по бойното изкуство в Еларифаят, където има възможността да тренирам. Ще демонстрирам една форма на 8000 години с меч. Тази форма, според легендата, е била преподадена от Господ Шива от митологията на Индия на неговия генерал Ганеша. И формата ще играе с японска катана, но по принцип тя се играе с генералска сабя в Индия, наречена сабята на Ганеша. Тази форма е култова форма на бойците в Индия, кшатриите, и е форма на молитва към тяхния Господ. Бъде демонстрирана древната китайска кета Рокишо, произхождаща от Южен Китай и преподадена от монах от религиозното течение Танглан на остров Окинава. Кетата се нарича Теншо и в нея присъстват енергетични аспекти на дишането за създаването на тъй наречената диамантна ризница за понасяне на тежки удари в тялото.
който който се прави, трябва да е много добре концентриран. Всяка хилядна от секундата може да е фатална за живота. Това моля ли се да взете тишина, да ни стане някакво.
Ne, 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 Не мы снимаем это.